компанията на нашия секс-гуру Наталия Катъркина. Здравейте, добре дошла. Добър вечер, любими моите хора, зрители и фенове. Здравейте, здравейте, госпожо Много Катъркина. се радвам да ви гостувам. Много модерен цвят. Да, тюркуаз, да. Тюркуаз ли е? Не е ли мента? мента? Мента, да, това е мента. Мента, много е модерен, много ми мента. отива. Мента, Глок и Валериан. Да. Точно така. Ние сме Мента, Глок и Валериан. Да. Валериана, между другото, много прилича котки, не знам дали знаеш. Знам. Котаци. Котаци, да. Давай Ако е да Валериана, разнищваме По-добре да не неща. са котаци. Какво си ни Да приготви? разнищваме неща. Давайте, Имаме въпрос. Кой ще го време. прочете въпрос? Давай. Въпрос от зрител. Веселка Генчева. Здравейте, Наталия. Пиша ви, защото сте последната ми надежда. Това Генчева го пише. Да, разбира. Следя ви от години. Купувам си абсолютно всички ваши семинари за богини, но резултатът при мен е кръгла нула. Ой. Виж сега какъв е проблема на жениците. Вече съм на 43 години, а освен котки, друго в леглото си нямам. Пробвах в сайт за запознанство, но като им напиша, че имам 22 котки и на всички меракли рязко им се доспива. Къде да го намеря този стабилен алфа мъжкар, който да е финансово осигурен и да ме приеме с целия ми антураж? Финансово, с котките, или съм обречена да си купувам 23-та котка? Пита жената. Ой. Това е Веселка Генчева. Любима моята, ти не си търсиш мъж, ти си търсиш овчар или ветеринар. Чакай сега, спокойно ще оправим неща. Вот сега ще кажа, какво да правиш, да си намериш... Засмех, защото овчар, па за котките овчар. Овчар, ветеринар, ти не си търсиш алфа мъж. Обаче, чакай сега. Обаче сега ще кажа как да си намериш генерален спонсор на твоите котенцата. Вот слушай ме внимателно. Първо, няма да търсиш мъж. Къде няма да търсиш мъж? Аз там да гледам на нея. Да, там да гледам, тук да гледам, вас да гледам. На където кажеш. Където. Важно да договорим на въпроса. Да. Вот няма да търсиш мъж в сайта за познанство там. Тиндер, Миндер, това не работи. Вот там слагат снимки от 30 години, 12 клас. Вот отиваш на среща, виждаш там един пенсионер с ни големи, така очила си гледа. Не работи, няма да ходим там. Вот няма да ходим в дискотека и бар. Там какво има? Там вот има 20 годишни момченца, които само си си цепват една водичка да могат да ползват Wi-Fi на работи. Интернет безплатен. Не работи. Вот няма да търсиш мъж в библиотека, любима моята. Там ще намериш един книжен хамстер, той ще говори за Зигмунд Фройд. Той хубаво ще говори за Зигмунд Фройд, обаче сигурно ще говори на някой свещичка там за рожден ден, защото той там не си платил ток или парно. Вот няма също така да ходиш да търсиш мъж в фитнес, любима моята. Там има големи мускули и малко ресурс. Ти какво? Той може да има голям мускул, обаче бабата му сложила му хамбургер с ученичка в чантичка. Той не работи, той няма ресурс за една вафла. Вот най-много там да ти поиска нам парички за бебешка кашичка. Не работи. Няма да търсиш мъж, любима моята, в йога център. Там какво ще видиш? Там има мъж тип Морков. Той два магдановщите там, едно магдановще на две морковчета, той няма сила за чикирики. Не работи. Вот какво правиш? Ако искаш сила за чикирики, за не наборето, той може да не е финансово такова, ама ако иска мандръса не работи. Май, аз така душмански, че съм си сецнал кръста. Аз ти казах, ти спри са малко, бе. Спри са, бе. Вот какво правиш? Ние отиваме там, къде има тестостерон, къде има ресурс, къде има алфа мъж. Вот ние отиваме там, къде мирише на чесън, на винци, на шкамбанци, на кебабче и на сланинка. Вот ние отиваме в кебабче, джиница, шкамбиджиница, любима мода. При Геле. Да, там отиваш да търсиш алфа мъж. Какво правиш? Отиваш там, къде живееш, не ти знам. Вот отиваш в малък град, търсиш къде има кебабче, джиница, шкамбиджиница. Отиваш, любима мота, на лъв. Какво правиш? Отиваш. Обаче, преди да влезеш, слагаш обилно парфюм. Много парфюм. Вот така, че парфюм да е повече от колко? Чесън в неговото шкембенцето. Да не миришиш. Вот слагаш парфюм. Влизаш. Тръгваш. Вот тук вървиш като червен килим в камни. Вървиш как отиваш да плащаш на баба парно. Влизаш. Внимание. Вот тук спираш. Оглеждаш се. Ние търсим мъж. Да.
Ти ще кажем, погледна се, но тримата сме. Поглеждаш. Вот ние няма любима мота да правиш киселата физиономия, като влезеш, че мирише на лук, на там, на вино и на чеса. Вот ние отиваме да търсим алфа мъж, ние отиваме да го гоним, да лапаме мухи. Вот тук няма внимание, вот тук няма да видиш мъж, вратовръзка, мъж с костюмче. Вот тук ще видиш мъж с шкамбенце, с такова попотник, с ликенци от личичко, но любима мота, не се заблуждавай. Точно този мъж, той е пълен с истински ресурс, защото той има градинка с прасенце, градинка с кравенце, с нивичка. Вот той може да те закара на Кариби. Той нищо, че мирише на ликичко и на чеса. Той с оборотче там от негово, такова от неговата нивичка, той може да ти закара на круиз, любима мота. И влизаш. Внимание! Вот тук няма да търсим мъж с най-хубаво тяло. Търсиш мъж с най-голямото шкембенцето. Вот що негово шкембенце, негово апартаманенце, любима мота. Влизаш. И той ще напълни мъж, който има голямо шкембенце. Той има пълен с ресурс. Той ще напълни портаманенце, ще напълни с сланинка, вот ще напълни с луканка, с такова, с зеленце, с всичко. Така, влизаш. Вот, слягаш мрежа за комар, поглеждаш мъж. Внимание! Слягаш през рамо, гледаш през рамо, мрежа през комар. Вот правиш така, завиваш, поглеждаш мъж през раменце и вот тук твоята енергия трябва да е толкова силна. Проблема са котките. Чакай бе, ще кажа какво да правиш. Има време, чакай малко. Вот твоята енергия трябва да е толкова силна, че кога минеш покрай него шкембенце да почва да си дружства. Вот твоята женска енергия трябва да е толкова силна. Минаваш покрай мъж. Вот поглеждаш. Мрежа през комар. И вот тук отиваш на гишенце да поръчваш кембанце. Там кебабче какво искаш. И дупваш дупенце към мъж, любима мота. Я поръчи. Дупваш дупенце към мъж. И вот тук не забравяй. Твоето дупенце е златно, що вътре има две златни ключенца, любима моята. Дупваш Две златни ключенца. В дупенцето има две златни ключенца. Има две златни ключенца. Едното е за долната брада, другото е за горната. Вот отиваш, да. Отиваш на гишенци, мазенце, тук кебабче, къде продават. И няма да говориш като кондуктора, кажеш, дай тук там едно шкембе, дай тук едно кебабче. Не работи. Говориш като гейша. Отиваш, поръчваш, взимаш шкембенце супичка. И отиваш при мъж. Вот няма да питаш свободно ли, любима моята. Ти си господарка, ти си кралица, няма свободно ли. Отиваш, директно сядаш. Сядаш на стол. Так. Мачките какво ще правим? Мачките. Чакай. Имай търпение малко. И леко така си потъркваш в стол, едно си търкаш някой арабски шейх. И вот тук внимание. Няма, любима моята, да почваш да ядеш като гларус, който не ял 3 седмици. Не работи. Трябва да си ефирна дама, трябва да си гейша. И какво правиш? Взима тази вода и се приплаква. Оцет, любима мота. Оцет го ползваме за инструмент за съблазняване. Оцет. Оцет. И взимаш мазен оцет. Оцет къде там в шкембенджиницата. И почваш да го използваш. И нагоре, надолу, се едно граеш с неговото бананчето е. Вот нагоре и надолу. И по този начин... Фани с двете ръце. Да, сващаш мазен оцет. И по този начин ти так, гледаш мрежа през комар. И по този начин ти какво правиш? Ти активираш негово дясно полукълбо, което отговаря за негова емоции, за секс и за чекирики. Това е като правиме тези движения по чашата. И точно така. И вот тук... Ма ти сега като показваш, че ни активираш нашите десни полукълба. Чакай сега, ще активирам после лево. Двете колаба ми се активира. И почваш на за златното ключенце. Да, т.е. натискам дясно кълбо. И в този момент ти активираш, удраш негово ляво кълбо. Ето. Едновременно, което отговаря за сметки за математика, вот и каза финанси, да видим колко портаманенци има. Да видим какво има той в портаманенце. И почваш. Водиш счетоводство на негов ресурс. Да видиш, може ли ти храни котенцата, любимата. И почваш. Активираш ляво кълбо. Ама дайте оператора да ме даде и мене, че съм близко се. Ти колко кокошки имаш? 3.
Ой. Внимание! Ако той ти каже, че има 3 кокошки, казваш предна вечер и отиваш да търсиш по-голям ресурс. Той с 3 кокошки, той не може да закара любима мота на круиз. Да кажем, да. Как нали не търсихме не коса, па на круиз в Тя Шкембеджинец? тя си търси богат спонсор. Ние отиваме в Шкембеджинец, там има ресурс. Има мъже, дето имат... Ма в Шкембеджиницата няма толкова ресурс. Има ресурс, има богати селяни, има. Тя се търси Аз съм виждал при Геле, съм виждал Евгений. Там ли оди, бе? Там. О, значи... И? Щома Евгений оди там, значи са баровци. И какво става? Той питаш колко кокошки имаш. Обаче ако каже, че има цял кокошкарник, ой. Вот тук хвърлям и мрежа за комари да го хванем. И какво става? Той с половин мозък брои кокошки, с друг половин на мозък той играе с твоята пищеричката. Прави чекирики с теб. И продължаваш с мазен оцет, любима мота. А ти колко кравенца имаш? Имаш кравенце? Еми аз имам... Аз игра с А бурканче. може ли издавам твоето кравенцето? А мога да издавам твоето кравенце? Да издиш, можеш? Да. А вот имаш трактор? Имам 4 по 4. Ой, любима мота, ти знаеш колко струва? 4 за да влиза в калта, там като да излиза в коловозите. Ти знаеш ли, любима мота, колко струва един трактор? Колко един апартамент в Люлин да пият? Как ти той има трактор? Ой. И в този момент какво правиш? В този момент, вот ти какво правиш? Той вече шкембен се хванал пайженка. Той забравил за шкембенце супичка. Вот ти натискаш негово ляво кълбо, натискаш негово дясно кълбо и какво става? Той с дясно кълбо брои кокошки. Той не може едновременно да брои кокошки с дясно кълбо и да прави чекирики с ляво по кълбо. И точно тук е момент, който той мъж е объркан и ти трябва да искаш това, което искаш. И казваш, любима мота, слушай, ти си страхотен алфа мъжкар. Аз? Да, страхотен си. Обаче имам голям проблем. Моята пещеричка не празне. Моята пещеричка не празне. Имам 22 котенца. Какво прави пещеричката? Не празне. А, не е празна? Не е празна. Да, не е празна. А вот имам 22 котенца. И ключетата са? Да, имам 22 котенца и съм на социални помощ. Много ми харесваш, но можеш така да помогнеш? Мога. Като каже, не може. Как кажа? Той вероятно със сигурност ще каже. А какво трябва да кажа? Той със сигурност ще бъде много очарован, защото вече него сме огелпвали негово дясно и ляво кълбо. Той със сигурност би трябвало да каже, спокойно, ще вземем там котенца да играе с кокошки. Спокойно, ще вземем котенцето да играе с кокошките. Да, спокойно. И вот тук ти какво правиш? Той вече ти трябва в този момент точно да се тръгнеш като пипиляшка, любима мота. Точно когато мъж вече е горещ, шкембенци вече хванало пайженка и казваш, ой, трябва да тръгвам. Обаче, като тръгваш, ставаш от стол, как си става от частен самолет. Не как слизаш на гара Илиенци, там с една труба прас. Слизаш от стол, самочувствие, ти си гейша, обръщай се и оставаш. Тръгваш и оставаш мъж с киблапчи с уста отворена. Да каже, ой, Боже, какво беше това чудо е? Боже. Уважаеми зрители, това беше целият ни сеанс с Катъркина в рубриката Всичко, което искате да знаете за секса, но ви е срам да попитате. За съжаление няма да можем да я срещнем с нашия гост във втората част, но някой друг път, може би. Благодарим ти, Милена.